Представете си как за секунди може да имате стелаж, количка за сервиране или цветарник. И то само с едно движение. Представям ви мултифункционалния стелаж, който може да се ползва не само като стелаж, но и като количка за сервиране и като цветарник. Той си мени формата с лекота от хоризонтална в вертикална, изцяло метален е, но колелца е, лесно може да бъде придвижван, колелцата си имат спирачки, може да бъде стопиран. От издръжлив метал е изработен, висок е 94,5 см, широк е 44 см, дълбочина 30 см и е на промоция от 95 лева. Праща ми по екон с опция преглед. Представете си как за секунди може да имате стелаж, количка за сервиране или цветарник. И то само с едно движение. Представям ви мултифункционалния стелаж, който може да се ползва не само като стелаж, но и като количка за сервиране и като цветарник. Той си мени формата с лекота от хоризонтална в вертикална, изцяло метален е, но колелца е, лесно може да бъде придвижван, колелцата си имат спирачки, може да бъде стопиран. От издръжлив метал е изработен, висок е 94,5 см, широк е 44 см, дълбочина 30 см и е на промоция от 95 лева. Праща ми по екон с опция преглед. Представете си как за секунди може да имате стелаж, количка за сервиране или цветарник. И то само с едно движение. Представям ви мултифункционалния стелаж, който може да се ползва не само като стелаж, но и като количка за сервиране и като цветарник. Той си мени формата с лекота от хоризонтална в вертикална, изцяло метален е, но колелца е, лесно може да бъде придвижван, колелцата си имат спирачки, може да бъде стопиран. От издръжлив метал е изработен, висок е 94,5 см, широк е 44 см, дълбочина 30 см и е на промоция от 95 лева. Праща ми по екон с опция преглед. Представете си как за секунди може да имате стелаж, количка за сервиране или цветарник. И то само с едно движение. Представям ви мултифункционалния стелаж, който може да се ползва не само като стелаж, но и като количка за сервиране и като цветарник. Той си мени формата с лекота от хоризонтална в вертикална, изцяло метален е, но колелца е, лесно може да бъде придвижван, колелцата си имат спирачки, може да бъде стопиран. От издръжлив метал е изработен, висок е 94,5 см, широк е 44 см, дълбочина 30 см и е на промоция от 95 лева. Праща ми по екон с опция преглед. Представете си как за секунди може да имате стелаж, количка за сервиране или цветарник. И то само с едно движение. Представям ви мултифункционалния стелаж, който може да се ползва не само като стелаж, но и като количка за сервиране и като цветарник. Той си мени формата с лекота от хоризонтална в вертикална, изцяло метален е, но колелца е, лесно може да бъде придвижван, колелцата си имат спирачки, може да бъде стопиран. От издръжлив метал е изработен, висок е 94,5 см, широк е 44 см, дълбочина 30 см и е на промоция от 95 лева. Праща ми по екон с опция преглед.